5 факта за Титаник, които никога нямаше да научиш. Въпреки малките си размери в сравнение с днешните кораби, Титаник е един от най-скъпите кораби строени някога. Злато, сребро, платина, диаманти. Всяка една вилица, лъжица и нож на борда са били сребърни. Навсякъде е имало декорации покрити с злато, платина, дори с диаманти. Картини за милиони са висяли по стените. Всяка една мебел е била произведение на изкуството. А дори чаршафите са стрували хиляди, защото са били от коприна. Общата оценка е, че на днешна база Титаник би струвал 500 милиона долара, за да бъде произведен. Титаник не е бил оборудван с абсолютно никаква техника на борда си. Радиостанции, радари, абсолютно нищо не е съществувало до този момент. По негово време още са разчитали на карти, ориентации по звездите, както и с хора с бинокли, които да гледат и да следят дали има опасности. Титаник всъщност не е имал човек с бинокъл. Въпреки че тази позиция е задължителна, човека, който е трябвало да гледа с бинокъла и да бъде вторите очи на капитана, е забравил на сушата ключовете от шкафчето, в което е стоял бинокъла. И именно това е главният наблюдател, самият Фредерик Флийд, който е трябвало да гледа и да наблюдава за такива айсберги. Именно той е човека, който е забелязал айсберга, но е било твърде късно. Самият той казва, че ако е имал бинокъл в ръцете си, е щял много по-рано да види този айсберг и да могат да маневрират и да го заобиколят. Титаник е превозвал най-богатите хора на планетата. Именно богаташите, които са били абсолютно против Федералния резерв на Америка да стане частен. Именно както са искали фамилиите Рокфелер, Ротшилд и Джей Пи Морган. След потъването на Титаник и изчезването на тези хора, Федералния резерв става частен. А най-подозрителното е, че Джей Пи Морган в последната секунда се отказва от пътуването си на борда на Титаник. Случайност? Не мисля. И стигнахме до номер 5, което е най-шокиращия факт. Цели 14 години по-рано преди Титаник да потъне и преди самата трагедия, писателят Морган Робъртсън издава книга с заглавие Безсилие. Именно в този фантастичен разказ той разказва за огромен непотопим британски кораб, пълен с богаташи, който се удря в айсберг през април. И по-голямата част от пасажирите се давят именно поради липсата на лодки. А най-шокиращата връзка е, че името на кораба в книгата е Титан. Конспираторите вярват, че това е доказателство за таен план на събитието. Че всичко е било една огромна изсценировка и именно идеята е била да могат повечето богаташи да бъдат отстранени, за да може да няма противници на това Федералния резерв да бъде частен. Лично според мен историята е доста противоречива и наистина има нещо мътно в нея. Да не говорим, че всъщност има доклади, че там е пътувало и английско съкровище за стотици милиони. Една от най-важните задачи на Титаник може би е била всъщност да пренесе едно огромно златно съкровище именно от Саутхемптън, Англия до Ню Йорк, Америка. Но отново това не е доказано и не е потвърдено. Има страшно много конспирации покрай този кораб, а има ли конспирации, значи нещо не е наред. Има конспирации, че цялата тая бутафория е създадена именно за да може да се прибере парите от застраховка, защото те всъщност са били няколко кораба – Титаник, Олимпик и Британик. Като единия кораб Олимпик се блъска и се опитват после да сменят имената, за да вземат застраховката. Също така има и конспирации, че много скъпо златно диамантяно бижу е пътувал на кораба, което бижу дори може би е струвало повече от самия кораб, а именно сърцето на океана. Има яка бутафория покрай този кораб. И може би истината никога няма да излезе наяве. Защото кораби потъват постоянно. В историята са потъвали хиляди кораби и хиляди хора са отдавяли. Но никъде не е ставал чак такъв скандал, че вече над 110 години да се говори за това нещо. Ако харесвате такива клипове, харесайте клипа, абонирайте се за канала и споделете с приятели да видим какво е тяхното мнение и дали могат да добавят нещо към историята.